Здравейте! Продължаваме третото видео за това как се разработват казуси. Не забравяйте компонентите в самата класна стая. Казусите са умишлено с непълни документи. Това, което авторът на казуси оставя извън даден случай, също е често толкова важно, колкото и това, което той или тя влагат в него. Казусите са предназначени да бъдат завършени чрез инструкции в класната стая и дискусии. Докато изготвяте случая, опитайте се да развиете паралелно процеса в класната стая. Работете по въпросите на заданието и съдържанието на класната стая. Имайте предвид, че трябва да може да адаптирате вашия казус към нуждите на курса. Усъвършенствайте се. Преди да започнете, винаги имайте предвид ясни и кратки учебни цели. Не започвайте да развивате казуса, докато не успеете да обобщите тези цели за по-малко от 5 минути. Писането на казус е връзка, а не транзакция. Когато избирате място за казус, бъдете ясни с ръководителите, че разработвате инструмент за преподаване и че ще изисквате тяхното време и откровеност и в крайна сметка техните данни. Успокойте ги и управлявайте процеса на оторизация от самото начало. Посочете, че офертите ще бъдат изчистени преди публикуване и ще има време за индивидуален преглед. По време на процеса на създаване попитайте за техния съвет. Това създава процес на ангажираност и помага да се разбере, че това е педагогически инструмент, а не журналистика. В HBS често се канят хора от компании да присъстват в час. Става дума за Harvard Business School. И накрая, когато казусът приключи, поддържаме връзка с протагонистите на вашия случай, казват авторите на казуси в това прочуто училище. Те ще се преместят в други организации и ще разпространят добрата дума за опита си с писането на казуси. Поканете несъгласните при обсъждането на казуси. Методът на изследване на казуси се основава на учене, насочено към участниците. Всички студенти започват от една и съща база, от известен брой страници, но те внасят различни знания и опит в класната стая, така че да могат да приемат едни и същи факти и да не са съгласни относно начина на действие. Искаме студентите да се държат като вземащи решение и може да е болезнено, но трябва да го направим. Някои критици се присмиват на метода на преподаване на казуси като нереалистичен, но някой, който просто изнася лекции за маркетинг, не помага на студентите да осъзнаят колко е трудно да избират между две правдоподобни опции за постигане на едни и същи маркетингови цели. За учениците голяма част от образователния процес, ученето от дискусии с ученици, които мислят различно и се застъпват за различни решения. Свидетелство на задълбочена дискусия на казус напомня за потенциала на колективното обучение да се появи от противоположни възгледи. Преподавателите не просто пишат казуси за учебни цели, те ги пишат за да научат. Процесът на писане на казус е достойно усилие. Проучването, писането и публикуването на казуси си заслужава времето и усилията. Процесът на изследване и писане на казуси е важен за развитието на преподавателите. Докато разработват казуси, преподавателите посещават места и се срещат с лицата, вземащи решения. Процесът на писане на казуси помага да се свържат учени с практици и практици с академичния свят. Пишещите казуси от факултетите могат да изследват и тестват как техните академични теории работят на практика. Така че преподавателите не просто пишат казуси за учебни цели, те ги пишат за да учат. Методът на казуса е неразделна част от развитието на факултета. Има още един плюс да станете пишеш казуси, особено за по-младите педагози. Младите бизнеси и структури са изправени пред пропастта в доверието на своите студенти, казва Хескет. Не е необичайно да имате MBA студенти в клас, които имат повече опит от преподавателя в съответния предмет. След като влезете в полето и напишете казус, ще знаете повече по този предмет от всеки друг в класа. Основният начин професорите да установят своята достоверност по дадена тема е да напишат случая, който класът ще обсъжда в този ден. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!